строежите на цигуларя. Времето не изтича като река. Ние не изгасваме като свещи. Духът не отшумява като вятъра. И надгробният камък също не трае вечно. Архитектът на света е цигулар съня ни. Той свири и строи въздушни кули. Той свири и строи водата, а океанът се издига пак към извора. Той свири и пламъците на света повяхват, за да разцъфне нова пламенна роза. Той свири и камъкът се пропуква, за да стане пясък за нов Хорусан. Архитектът свири сезоните и катастрофите на вековете. Той свири този свят и свири световете. Той свири и пее оттатък елементите, оттатък световете. Ние не чуваме песента на звездния вятър, песента на сферите и на планетите. Ние не чуваме, но костите ни чуват. Затова танцуват през огъня и по водата, на вятъра и долу под земята. Архитектът свири световете. Строежите му са строежите на 7 струни. А лъкът му е тишината.